И така, дами и Мис Шумен господа, 2024 година е номер 4 Симона Хибинска. Номер 4 е новата Мис Шумен. Аплодисменти! Тя освен, че е Мис Шумен 2024 година, ще представя Шумен на националната надпревара Мис България 2024 година. Аплодирайте красотата, аплодирайте грацията, аплодирайте младостта. Най-вероятно в момента виждаме Мис България 2024. Стискайте палци! Тя ще представи Шумен на националната надпревара и дай Боже да бъде четвърта